Ски Лайф. Гледате ни по канал 3, репортерското реалити. Темата, която обсъждаме тук в студиото. Концепцията, свързана с циганския въпрос, която предлага ВМРО. Знаете, от 30 години един проблем се замита и постоянно при някакъв инцидент се сещаме, че трябва да се взимат мерки, закони, да се гласуват, за да се спре това да има бити от цигани българи и, както се казва, въобще да не се получава напрежение между двата етноса. Говори се за интеграция, говори се за какво ли не, но в крайна сметка се вижда, че напрежение има. Дали политиците, дали някой друг го създава, това е въпрос, който те първа ще се изяснява. В студиото сме с доктор Калин Поповски от ВМРО, а към нас вече на месенджер ще се включи и Сергей Димитров, който е експерт по етническите въпроси на малцинствата. Здравейте и на двамата. Доктор Поповски, да започна с това, че в крайна сметка вие предлагате нещо, което наистина събира необходимата критична маса в обществото, но дали в политика ще го видим съвсем скоро с реални действия? Надяваме се. Заедно с коалиционния партньор да бъдат обмислени нещата и в тези пет направления да има такъв модел промени в законодателствата, че да почваме тези проблеми един по един да ги решаваме и да не се стига до тези инциденти, които се стигат в обществото, които допълнително нагнетяват общественото напрежение. Добре, отиваме към Сергей Димитров. Господин Димитров, здравейте! Добър вечер, господин Патарински. На вас и на вашия гост. И аз се радвам да започнем разговора оптимистично, дано така и да го завършим. Всъщност, как си обяснявате тези напрежения, които възникват между българи и цигани, между клановете вътре в самата циганска общност? Защото напрежение има, показват го инцидентите от последните дни и седмици, разбира се и месеци. В крайна сметка, тези неща, защо постоянно ги говорим и няма ли да се стигне до една обща воля, нещо да се промени и от двете страни? Воля винаги ще имаме и тук аз самия трябва да ви кажа. Първо нека да започна с това, че инцидента в Розенова е между две ромски фамилии. Да. Не, нали, нека да не създаваме излишно напрежение, че в Розенова има война с българи с цигани. Нали. В момента в махалата са задържани 44 човека, които са задържани. Имало е стрелба, пърляли са камъни, имало е заплахи с хладни оръжия и прокуратурата много внимателно се изследва техните стъпки, които трябва. Това да го казах в анонса, но има случаи, които не искам да ви връщам назад, защото те наистина не трябва да бъдат конкретен повод, а по-скоро от това, което се случи, да почне вече да се надгражда. Трябва ли да има концепция, която наистина да урегулира тези процеси в обществото? Ако говорим за концепцията на Каракачанов, която я предложи, тя за мен е безсмислена и няма как да бъде изпълнена. Добре, какво трябва да се направи според вас? Аре, в рамките на това правителство, тази концепция на Каракачанов, няма как да бъде изпълнена. Не, оставете това. Кажете според вас какво трябва да се направи. Как трябва? Да, това искам да ви обясня. Да. Когато управляващи и граждани, независимо от какъв етнос са, седнат един път завинаги в Народно събрание, си реши този проблем. Иначе аз мога да си давам концесии колкото си искам, но те няма как да бъдат приети. Добре, де, ама вижте... Моите уважения към госта ви в студиото и той много добре знае, че в рамките на това правителство тяхните идеи няма как да бъдат изпълнени. Още по-малко хитлерски. Не, оставете го това, не внасяйте необходим момент на омраза. Искам да ви попитам, какво трябва да се направи, за да ходят циганчетата на училище, да могат техните родители, които взимат помощи за тях, да не ги изпиват в кварталната кръчма и в крайна сметка да се грижат за децата, да ходят на училище и да се интегрират. Първо искам да кажа, че съм против дете да ражда дете. Това го каза и доктор Поповски. Това го каза не само доктор Поповски, това го казах аз, когато бях и в вашето студио много отдавна, че искам да вкараме точно такъв закон, е да на точно такива родители да забрани на тяхте си деца 11, 12, 13 годишни да се женят и да създават семейства. Как ще стане това?
Има си закони. Ето, господина, който е при вас народни представител, вместо да предлагат прословута, нали, концесия, е да приложат такъв закон, как може той да бъде лесно приет в България. Добре, ама това няма да стане. Знаете, че налагането на санкции няма как да изплашат цигани. Да, ама нали разбирате, че тези хора гледат на раждането на деца като на нещо различно, като на това да вземат едни помощи. Това е проблема. Да. Давайте тогава, дайте да вкараме закон да ги спремете в социални помощи. Ето го човек, съгласен, готов. Значи, да, тук... ма трябва да се обясни на всичките, господин Попов. Да, точно така. Първо, по конституция... Аз съм за спиране на социалните помощи на циганите. Когато му спреш социалната помощ на циганина, той ще проумее, че няма да прави деца и няма да е лесен пазар. Ето го човека, той е готов да го вземем, да разработваме заедно интеграцията, защото тук е големия проблем и разковничето. В България по конституция до 16 годишна възраст образованието е безплатно и задължително. Тоест всички деца, които не са завършили основно образование, не са спазили родителите им, не са спазили конституцията на Република България и чакат помощи от това правителство. Добре, тогава санкционирайте техните родители. Да, точно така трябва да стане. Трябва да се измислят социални... Не толерирайте хората, които не си пускат децата на училище. Не им точно така, това е... Става въпрос, че за това санкциониране, дали ще има необходимата воля. Воля винаги има. И трябва да ви кажа, като говорим за воля, аз съм имал разговор с част от екипа на воля и точно това, което аз го мисля, това го мисли и Марички, това го мисли Сузана Никола, това го мисли много. Добре, оставете го това. Говориме тук за конкретен проблем. Ето вас, кой ви накара, господин Димитров, да отидете на училище, да си завършите вашето образование и да бъдете, както се казва, толкова отворени и нахакан в ефир? Вижте, човек трябва да има желанието и амбицията да излезе от гетото, където се намира. Ако той сам не си подаде ръка, няма кой да му подаде ръка. Ако искаме да правим и 1000 концесии, ако на един циганин сам не му дойде къл в главата, ти няма как от крава да направиш бик. Добре, така. Ето, ще ти дам един пример. Ще дам един пример за стратегията за детето, която лично премиера Бойко Борисов я върна за доразняване, защото нали, тя е направена от бюрократи. Добре, вижте, не измествай темата. Не измествам темата. Слушай, само искам да попитам. Да. Казваш, че трябва да има санкции. Окей, събира се необходимата политическа подкрепа. Въпрос е, кой създава гетото? И тези хора чувстват ли се добре да живеят в гетото? Защото знаем, там не се плаща ток, вода, не се плаща наем, правят се незаконни постройки. На въпроса ти, кой създава гетото, веднага ще отговоря. Политиците. Политиците създават гетото. А има ли воля в хората, които живеят в гетото, да го напуснат това гето, да излязат на свободен наем, да започнат да си плащат, да ходят на работа, да не живеят само от помощи? Знаеш, преди да замина на морето в Обзор, се срещнах във Варна с цигани от Аспарухово, които поискаха среща лично с мен на личен чат и точно това направиха. Наеха си квартири, излязаха да работят, но не в България, в чужбина. Искат да излязат от гетото, защото те виждат, че тук в България няма работа за тях. А какво работят в чужбина, господин Димитров? Перитба. В момента знаеш, че лятото те берат плодове, зеленчуци, те са по кръщата. За да може декември месец, като си дойдат, те да оцеляват по някакъв начин. А защо тук в България те не могат да бъдат приети, ще кажа веднага. Защото нямат образование. Ама покрай легалното, по някой път се случва и нелегално. Не бих казал, че нелегално. Сега аз не мога да твърда, че някой отишъл в чужбина да работи нелегално, но ще кажа. Трябва да се вкара закон за по-големите цигани, които искат да учат, е някаква програма, те да влязат и да знаят кой е Иван Вазов и кой е Васил Левски. И точно с един от моите партньори, Сузана Николова, мисля да вкарам един проект, и тук ще помоля вече и ВМРО, ще помоля и Воля и всички политически партии, е да седнем и този проект да го гласуват мама, татко и аз на училище. Това е... Знаеш какъв интерес ще има? Това трябва и по-скоро към Министерството на образованието, да търсите тази подкрепа. И той трябва да влезе в Народно събрание.
това е една идея с Сузан. Добре, ама малко звучите като брюкселски експерт, нали? Предлагате... Е, айде сега като брюкселски експерт. Аз ти говоря това, което искам да направя за етностите си, разбираш ли? Това е много добре. Не като брюкселски експерт. Разбираш ли? Добре. Това, когато се вкара една програма и когато той Ясно. Ходи на училище, тогава ще разбере същността на живота му, откъде тръгва. Тогава ще разбере, че гетото не е неговото място. Добре, последен въпрос, за да изясним темата. Вие казахте, че сте против това да се взимат пари за деца, които не ходят на училище. Еми, предложете го това нещо да се случи, но предложете нещо и относно така възпроизводството, което не е пожелано. Искаш да предложа нещо? Да. Как ще го решите този проблем, защото се раждат много деца, които родителите им всъщност не могат да отгледат, да възпитат и така нататък? Аз предлагам на вашия гост в студиото, господин доктор Поповски. Поповски, да. Поповски, точно така. И с господин Каракачанов, и с премиера на Република България. Има доста цигански организации, които са доста будни, доста грамотни. Ама това се видя сега. Не го развивайте. Това през годините се видя, че не работи. И се вижда, че връзката е скъсана и едни е такива по-отворени и открехнати като вас са облагодетелствани, а другите си седят в гетото и си искат някой да ги извади. И затова тук... Аз мога да дам следния пример. Значи в момента в България всяка една майка, независимо ромка, българка, каква е, която роди вече седмото дете, тя взима социални помощи повече от минималната работна заплата за страната. Там е границата при седмото дете. Сега трябва да се мисли някакъв оптимален вариант. Или след трето дете да няма детски надбавки. Държавата да финансира поставяне безплатно на спирали, вътрематочни спирали, да се ограничи неограничения брой и репродукция на семейства, които не могат да издържат тези деца. Това са необразовани хора, те не могат да работят квалифициран труд, да получават съответно възнаграждение, за да могат да гледат тези деца. Тук те се въртат в един затворен кръг, просто чакат на социални помощи на държавата. Аз мога да дам един пример, че ние сме една от държавите от Европейския съюз, която в много голям процент ние субсидираме бюджета на държавното обществено осигуряване от големия бюджет на държавата. Значи бюджета на държавното обществено осигуряване е около 11 милиарда, а от вноски се събират 8 милиарда и нещо. Тоест около 3 милиарда всяка година големия бюджет субсидира бюджета на държавното обществено осигуряване. За зрителите давам един пример. 3 милиарда лева в момента е, може би, цялата магистрала Хемус от София до Варна. Би се построила с 3 милиарда. Тоест, една такава магистрала всяка година изчезва в бюджета на държавното обществено осигуряване, за да се допълни този бюджет, защото той се раздава за социални помощи и какво ли не. Всички знаем, че най-добрата концепция, която може да се измисли, е когато хората всъщност имат работа, могат да възпитават... Трябват финансови мерки... Да. И занапред хората да знаят, че доходи. Когато раждаш от четвърто дете нагоре, държавата не е длъжна да плаща. Да го знаят тези хора. Или когато ражда дете под 18 години, че също държавата не е длъжна да плаща. Този модел законодателство леко във времето ще изчисти тези семейства да не раждат по 10-15 деца. Mm-hmm. Да не говорим, че раждането, аз като акушер-гинеколог го казвам, от 5, 6, 7 нагоре е опасно за живота на майката. Случват са тежки драматизми, тежки кръвотечения по време на раждането, които ние ги овладяваме с риск за живота на майката и правим какви ли не героизми, за да спасим нейния живот. Добре. Това е една истина. Само последен въпрос да отидем към Сергей Димитров. Само да попитам, какво правите от циганската общност, за да повишите брутният вътрешен продукт и да направите най-важното стъпало, да се плаща ток, вода, всичко това, което прави всеки един, който живее в България, без да шикалкавите. В момента има доста цигани, които аз лично познавам, които работят, които имат бизнес, които си плащат данъци на Република България. Добре, питам за тези, които не го правят, защо не го правят, кога ще започнат да го правят. Ето такива хора като вас от НЕПО-та, разговарят ли с тях, мотивират ли ги да бъдат добросъвестни граждани, да се говори за образование, за това, че трябва да работят, да имат доходи и да формират заедно с всички брутния вътрешен продукт. Веднага ще ви отговоря. Една птичка пролет не може да прави.
Всеки народен представител има сътрудници и техните сътрудници, ако влязат... Добре, оставете клишетата. Става ли така с разговори или трябва закони и да се пипа с твърда ръка? Ами да ти кажа, закони в България, те не могат да бъдат много спазвани, но и да им говориш не става, така че нито едното, нито другото. Ясно. Добре, благодаря ви за това включване. Сергей Димитров от Месенджер. Доктор Поповски, да обобщим концепцията. Финално, да. Чухте го този човек, да, той е наясно с цялата ситуация, която се намират в момента гетата. Значи българите плащат тока, гетата не плащат. Българите плащат вода, гетата не плащат. Изобщо една ситуация, следно ние в Народното събрание да гласуваме едни закони, които въжат за един етос и не въжат за другия. В момента е това. Да. Значи един... Не, с омраза няма да не, стане. Не, не става просто омраза. Става просто да измисли подход. Такива законови мерки, че лека по лека да отиваме към европеизация на това население. То не може да живее по един див балкански начин, да не плаща данъци, да не плаща ток вода, да чака на социални помощи и да живее само от кражби. Битовите престъпления. Това е. Това е. Те са, там са факири, знаете, във всички модели нови престъпности, включително в алоизмамите, нали, по-старите джипчиство, проституция, да не коментирам какво ли не, в наркотрафик, в... Да, прави ми впечатление, да, че има един разговор, но той е с много бавна скорост. Не може да достигне до широката публика, не може да промени мисленето и няма май необходимата подкрепа. Без финансови санкции няма да можем да се оправим, защото това, което го каза и той, трябва да се спрат помощите на деца, раждат деца и да се мисли над трето или четвърто дете да няма по-детски надбавки. Така те ще спрат да раждат. Ясно. Иначе каквото и друго да правим, няма да има никакъв социален ефект. Добре, благодаря ви за този разговор. Доктор Калин Поповски, по месенджер чухме Сергей Димитров. Сега отиваме към финалното видео, което ще ви покаже как се случиха днес на нещата на Дондуков 1. Коалиционният съвет се събра, Бойко Борисов, който ще заговори за Евроход, защо Цветан Цветанов си е тръгнал от ГЕРБ, като Жан Виденов от БСП и като Лютви Местан от ДПС. Предстои да разберете.